Здравейте, приятели на лукса и стилните аксесуари! От хилядолетия бижутата са били едни от най-възхитителните варианти за подарък за всеки повод. Независимо дали е рожден ден, сватба или дори когато е просто сантиментален подарък. По този начин ние изразяваме от все сърце нашата искрена любов или привързаност към най-ценните хора в живота ни. Часовниците – символ на времето и стилът. Някои хора казват, че подаряването на часовник не е добре. Но дали този мит е истина или просто устаряла легенда? Часовниците имат мистериозна привлекателност. Те са повече от просто аксесуар. Те са част от историята. И така, откъде идва този мит? Легендата казва, че подаряването на часовник може да спре времето. Но наистина ли това е така? На практика, часовниците са символ на прецизност и обич, които се предават от поколение на поколение. Те не спират времето, а го отчитат и показват важните моменти, които ги запазват. От механичните до смарт часовниците, тези устройства са подходящи за всеки стил и вкус. Така че нека сломим мита и разнищим легендите, свързани с подаряването на часовници. Те са прекрасен подарък, който изразява нашата грижа и внимание към специален човек или към самите нас. И така, вече знаете, няма никакъв проблем да си подарявате часовници помежду си. Те са повече от аксесуар. Те са част от вашата история и бъдеще. Позволете им да бъдат свидетели на вашето хубаво време и стилна визия. В свят, в който караме почти едни и същи коли, носим подобни дрехи, часовникът е една уникална възможност да покажем и заявим нашият статус, стил и характер. За разлика от всички технологични устройства, които ни заобикалят и всеки месец излизат по-нови версии, а старите ги захвърляме. Часовниците остават във времето и винаги носят истински сантимент и емоция. Ако някой има вече часовник, то за него е още по-добре, ако получи повече. 2, 3, 4 или повече, защото ще има избор спрямо стила си, настроението или деня от седмицата. Човек може да изразява себе си по най-подходящия начин чрез този вечен аксесуар. Дизайнерският часовник е чудесен начин да изразите любовта си към някого. Не само в момента на получаване на подаръка, но на получателя ще бъде напомняно всеки път, когато погледнете часовника си за вас. Назовете друг подарък, който ви напомня за нечия любов безброй пъти всеки ден. Ще изчакаме. Часовниците идват в множество дизайни, които отразяват индивидуалността на всеки от нас. Те са били част от нашата култура и история векове наред, като символ на стил, лукс и класа. Запазили са се през хиляди години и интереса към тях постоянно се повишава. Ако пък вярвате още на отживелите митове и легенди, имаме един последен трик за вас. Когато подарявате или ви подаряват часовник, може да поискате или да дадете един железен лев в замяна. Така вие ще си откупите подаръка и вече няма да имате притеснения, докато спите нощем. Шегата на страна, нека разгледаме и няколко стъпки относно това, как точно да подберете най-правилният часовник за подарък. Независимо дали става въпрос за рождени дни, празници, Коледа или просто без специален повод, всеки обича хубавия подарък. И нека си признаем, нашите близки винаги ни питат какво искаме, така че защо да не бъдем конкретни? Кое е единственото нещо, от което всички искаме и се нуждаем повече? Време. И по конкретен начин времето идва под формата на ръчен часовник. Тук даваме няколко съвета как да изберете правилният часовник. Помислете първо за получателя. Преди да изберете да купите часовник за себе си или за някой друг, помислете внимателно за интересите, хобитата, стила или модната посока, харесванията и нехаресванията на този човек. Дали човекът е спортен ентусиаст, бизнес изпълнителен директор, моден специалист или човек, който се забавлява. Това трябва да повлияе на вида часовник, който избирате за тях. Второ, задайте бюджет. Все пак, трябва да помислите първо за собствения си портфейл. Има часовници за всеки бюджет. Независимо дали е 100 лева или 2000 лева, може да сте сигурни, че на нашия сайт bulltime.bg ще откриете качествен часовник на изгодна цена, защото сме официален вносител на 10 доказани бранда с устойчиви механизми и непреходна визия. Трето, разберете часовниковите механизми и материалите.
Също така е важно, преди да започнете да пазарувате, да разберете различните видове часовникови механизми и материали, защото това са фактори, които ще повлияят на цените, както и на стиловете. Часовниците с кварцови механизми, които изискват батерия, обикновено са по-евтини от механичните часовници с функции за самонавиване или ръчно навиване. По подобен начин, часовниците, изработени от неръждаема стомана, често са по-достъпни от по-леките титаниеви или въглеродни влакна и от по-благородни метали. Часовниците, които предлагаме ние, се задвижват предимно с японски кварцов механизъм. Четвърто, репутация на марката и гаранция. Изборът на реномирана марка часовници може да се гарантира, че ще получите качествен часовник, който ще издържи изпитанието на времето. Изследвайте марки, известни със своята изработка, надежност и обслужване на клиенти, като Orient, Orient Star, Sergio Tacchini, Santa Barbara Polo and Rocket Club, Bigoti, Daniel Klein и други. Освен това, проверете дали часовникът се предлага с гаранция, тъй като това може да осигури спокойствие по отношение на потенциални проблеми или ремонти в бъдеще. 5. Купувайте правилно. Когато инвестирате пари в часовник, уверете се, че купувате от официален търговец като bulletime.bg. Ние сме официален вносител на марките часовници Orient, Orient Star, Sergio Tacchini, Santa Barbara Polo and Rocket Club, Daniel Klein, Lee Cooper Original, Cortebert, Freelook, Bigoti Milano. Купуването от реномиран източник като нас ще ви даде увереност в покупката. Едни от най-качествените марки часовници ни дадоха печата на одобрение, за да представяме тяхната марка за България. На нашия сайт може да разгледате огромното ни разнообразие от предложения, а нашите консултанти в магазините остават на разположение, за да ви съдействат с избора на идеалния подарък в Мол София и Мол Парадайс. Изборът на перфектния часовник за подарък изисква внимателно обмислене на стила, бюджета и предпочитанията на получателя. Като следвате тези експертни съвети и направите вашето проучване, можете да изберете часовник, който ще бъде ценен и носен с гордост през следващите години, превръщайки го в наистина запомнящ се подарък. Независимо дали е за рожден ден, годишнина, дипломиране или друг специален повод. Добре подбраният часовник е вечен израз на любов и признателност. Часовниците са значим подарък, носите ги на китката си и всеки ден ще напомнят за човека, който ги е подарил. Подаряването на часовник е начин да кажете на някого, че държите на него и искате да присъствате в ежедневието му. Часовниците са нещо повече от устройства за отчитане на времето. Те са вечни произведения на майсторство и стил, които се приемат за обмислени и запомнящи се подаръци. Независимо дали искате да изненадате любим човек за специален повод или искате да се поглезите с красив часовник, изборът на перфектният фешън аксесуар е на един клик разстояние от вас. Просто влезте в нашия сайт bulletime.bg и разгледайте разнообразието от перфектно подбрани модели и доказани марки часовници. Благодарим за гледането и ви очакваме в следващото видео.